жилището. Или ще извикам полиция. Извикам. Ще извикам. Ако обичате. Нима снимай. Ако обичате. Нима снимай. Ще снимам. Има си закон. Можете да видите публикуван текста на закона. И ако трябва да извикам полицията, вие ще бъдете в нарушение. Добре, айде, излизай. Моля, айде да се прибираме. Тошко, айде! Има закони. Има закони. Айде. Прибери се. Няма да се прибираме. Айде, се прибираме отново. Ако обичате. Ако обичате. Има закон. Снимаш ли? Да. И това е наказуемо. Знам. Ако знаете защо го правите? Защо не? Какво значи защо не? За вас закон няма ли? Има. Не ме карайте да викам полиция или радиосот или каквото там още има. Не ме карайте. Има закон. Закона е за всички, не само за мен. И ако обичате, не дейте да пушите в жилището ми. Моля. Моля. Как може такова нещо? Ако искате да се уважавате, и вие трябва да уважавате другите. Не може да е едностранно. Не го разбирам аз така. Искате добросъседски отношения, а обаче вие не давате. Слизай и аз ще следна, айде. Айде. Тошко, моля те се. Айде. Айде. Човек е очевидно пил и с цигарата в уста, в петък сутринта. Това е... Няма и 10 часа сутринта. Извинявам се. Нямам никакво намерение никого да обиждам. Но това не е редно, което прави той. Нали? Да си имаме уважението.